Не е проблем. Едно решение, защото го заслужавате. По-здрава и по-красива коса с Телсен. На специална цена от 4,99 през август. Днес влитам с новия смартфон Nokia 5228. Слушай музика до 33 часа без прекъсване и бъди само на едно докосване от всички социални мрежи и хилядите приложения в интернет света на OVI. Nokia 5228 на уникалната цена от 69,90 с Vivacom.net.com. Получаваш тук тази 500 мегабайта трафик, неограничени разговори в мрежата на Vivacom и до 60 минути към други мобилни оператори само за 14,90 на месец. Vivacom. Всичко, което ни свързва. Тате, искам да ти покажа един номер. Как се яде бисквитка Орео? Покажи ми. Първи отлепяш. Отлепяш? После я облизваш. Облизваш? После я потапяш в млякото и я изяждаш. Страхотно. Може ли пак да ти покажа? Орео, любимата бисквитка на млякото. Естествена съвременна приказка продължава днес от 15 часа по BTV. Вещиците Близначки 2. Днес от 17 часа ще се завърнем в 17 век с Дени Мур, Гари Олдман, Робърт Дювал и Алената буква по BTV. Нашите деца не са само тези, които растат в домовете. Нашите деца са и онези, които няма на кого да кажат. Мамо или тате. Време е да се погрижим. За нашите деца. Великолепна нещотка. Чудото се стои. През 1872 бригантината Дея Грация плава около Гибралтар. Капитанът Орхаус забелязва друга бригантина на няколко мили. Малка точка на хоризонта. Кой е този кораб? Когато се приближава, виждат страховите гледки. Плавната висета разпука се.